Да, трябва да се кажем само. Така, днес започваме за втория епизод на предизвикателствата. Ще се нацакваме взаимно, т.е. той ще ми... Той ще нацакам. Да, аз ще нацакам него, той сега ще му казвам предизвикателството и той на мене. И внимай какво правиш, Чао. Така, и сега започваме с предизвикателствата. Митко, първото ти предизвикателство е да гледаш One Girl, One Girl. Така, приех шилното му предизвикателството да гледам тия простоти, сега пускам видеото. Ето го видеото. Сега ще го видим. Това е порно, бе. Ооо! Та си изсра сякаш машината от долета. Как мога видеото? О, не. О. Тия се целуват с лайна в устата. Та драйва. Не стига драйва, ема. Така, обърни се. Не видео правим. Видео правим. Приех шибаното му предизвикателство да гледам някакви табачки, където си пъхат неща в устата и то най-интересното от тия неща бяха лайна. Все едно. Сега аз знам едно хубаво видео, което ти ще гледаш. Ще гледаш One Man, One Job. Брат, се ти сбъркани. Ще гледаш, не ми пука. Кам ти отиваш, ще гледаш Не се прави зимна. Така, сега приех предизвикателството на Митко. И ще гледаме клипа One Man, One Job. И да почваме сега. Тази помия. Бах ти ганта, не. Не ще е бавка, за тия бах тъпчета, майко. Не. Просто му изтича кръвта през газа. Но е гадно. Не, направо. Спирай, махай! Спирай всичко махай! Сега Марио ще каже новото предизвикателство. Знаеш, брат? Мъкни, хейтър. Идвай тук. Сега трябва да кажеш новото предизвикателство към мене. Хубав ли беше ония мъж, където се спока? Буркана, така фанус. Много, нали? Така, какво е предизвикателството? Яш канела. Не. Така, приех клетвото предизвикателство с канелата. Това съм го правил и знам, че не е хубаво. Какво правиш тук, брат? Скри се! Не ме цели! Отивай там, отивай там! Мърдай да се оправя отната! Трябва ям, какво? Трябва ям канела. Така. Време за канела. Време! Какво правиш, бе? Чай, вече. Чакай. Ето е канелата, опа. Чакай. Така. Хубаво. Цял пакет 100 грама. Не ставаш, брат. Не строиш. Айде вече да редиме в хата, бе. Ай. Идеш, ай. Айде. Записа ли? Да. Здравейте! Така. Сега. Гадна канела.
Мърдай натам. Така, сега, какво ще е предизвикателството? Аз дадох, Канела, ти ще ядеш червен пипер. Чули? Червен пипер, че го няма! Ще ядеш! Няма! Ще ядеш! Няма! Режисьор, чистачка смяна, Митко изцапа с Канела, да, ти изчистил път. Разкажи се! Те сега ще правим предизвикателствата с Митко. Виждате ли този пипер? Сега ще имам пипер. Сега ще имам пипер. Сега ще имам пипер. Ще имам пипер. Тя тази камера е умряла, няма да може да го засними. Нищо. Цяла лъжица! Цяла лъжица! Сега ще умра! Какво правиш, бе? Какво било? Вкусно е. Не знае. Вкусно е! Борак ти. Тия топки. Много съм размазан, брат. Тук ли съм? Тук съм. Ко се криеш? Здравейте! Какво ще е предизвикателството? Шапиш, отсед шапиш. Ама колко бе? Но, колкото можеш ти. Така, оцета. Чакай първо Мърте, махнете, няма никакво послание към Мариан. Ма ще полея с оцета. Спри! Така, време е за оцета. Надявам се да успея. Почвам. Чакай, трябва да го направя. Мариане? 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 Марио, къде си, копеле? Марио! Ето го, идвай тук, трябва да те предизвикам. Слушай, ма са, копеле, знаеш колко полеш тази книга? Стига цели и то гаден режисьор, само ме цели мене. Слушайте са, ще си намажеш. Стига, копеле! Спри! Майка ти тъпа! Не ме, стига! Майка му е умна. Стига! Умна е майка му. Майка му е После тъпа! песмия начин умна. Така, слушай, спри, чак трябва да кажа предизвикателството, после какво там ще става. Така, Ще става, не става. ще си намажеш на очите тигрова маса. Това знаеш как боли? Ще ревеш, казвам ти, ще ревеш, ще си намажа тигрова маса. Мъква! Сега ще намаля с тази простия. Това беше тя, кажи, какво беше? Тигрова маса! Ето сега гледайте. Ехе. Тут изма да загряза, коте. Аре, Митко, да, стяй, кой те спростя? Какво прави, какво ще ми стане сега? Много боли. Аз ще подя. Махай видеото. Имах си кентара, свирих си дантара и боли ще ме хвана. Така, умрат ни каква е тя китара, дай тук. Ле, да си скъса по твоите майна там. Така, сега ти трябва да ми кажеш предизвикателство. Всичко ме боли заради тебе. Какво е? Отиди. Какво правиш, бе? Стигам! Ей, копеле, казвам, ако ме оцелиш още един път с нещо, ти казвам, не метай това, не го метай, казвам ти, не метай нищо. Вие сте към тъпи. Не метай това, не метай! Казвам ти, сериозно, това не е бавка, не метай, спри. Не метай, не бе, какво прави, това ще ни убие, бе. Казвай предизвикателството при то да е метнал нещо. Ами, трябва да отидеш при съседа ти и да го напусуваш те по най-гадния начин, по който можеш. Добре. Спри, бе! Копане! Така, приех предизвикателството, ще отида да напсувам съседа си. Така.
Де е толкова пълда? Балък! Какво правиш там, бе, То гледай къде застанава. Ще щупа главата, бе! Какво правиш, що си скрил там, бе? Така, скарах си със съседа си. Идвай тук са твоята майка, ще иба. Тук с съседа си се скарах. Стой да ми ги... Какво гледаш така, бе? Мотова, стой, но! Така, искам да си поръсиш черен пипер върху очите. Не искам. Нямаш избор. Няма избор, да. Така че обясня, че трябва да седиш до стената. Мухи си тъпи, скъп си. Сега ще правя предизвикателство. Нима гледайте, имам каска на главата, взех малко мерки за сигурност, защото тук ме обстрелват от всякъде, сигурно съм втората световна война. Така, сега, ето го и балъка, идиот. Сега той трябва да ме предизвика, това ще бъде последно предизвикателство. Измисли нещо интересно. Бихме се, псувахме се, трошихме, ядохме, прухме, холи. Стига, бе! Боли, бе! Не разбираш, че копри в кол, боли! Боли! Казвай предизвика преди да ми е метал някой гюле. Спри! Спри! Напред се на педерас. На педерас? Добре, айде, спри! Здравейте! Сега ще ви разкажа истината. Аз съм Силвето, обаче аз не съм Емил Конрад. По-точно, Силвето не е измислица на Емил Конрад, а Емил Конрад е измислица на Силвето, да. Вие знаете ли, че аз съм по-точно Силве, а не Емил Конрад, така. Аз обичам големи чепове, колове, дъбове, електрически стълбове. Да, обичам вазелин. Имам 10 кила в нас. 10 килограма вазелин в нас. Знаете ли колко е хубаво да ме натискат като разчекната кокошка в тала с масле? Ми да, знаете, Емил Конрад не е Емил Конрад, а е Силвето. А Силвето не е измислица на Емил Конрад. Чао! Айде идвай, няма да се сега казваме, че няма прави никакви глупости. Това вече не сме в роля или там какво правим. Идвай така. Здравейте! Надявам се да ви е харесало. Това е края на... Надявам се да не останеш гей. Спокойно. Това ето, вижте, това е нашия режисьор. О, колко си сладък. Мали. Чакай, Силвето се възбуди. Стига, бе. Ма ти знаеш, аз съм по-голяма. Радни се. Така, ако ви е харесало... Ай, по-бърчо, че да се къпя, бе! Ако ви е харесало, дайте палец нагоре. И така, ако искате да казвате някакви предизвикателства, пишете долу в YouTube на коментарите. Ето го този педерас иска да му разпора газа. Така, довиждане! Ай, че се къпя, бе! Ай, че се къпя, майка те, бе!